аз съм Нели и това е втори сезон на моят свят ли, мисля, че беше нещо такова. И пак игра. Да, втори епизод. Само си оправя камерата и започваме да играм. Как дадох ти една? Една ти дадох. Пак ще ти дам, чакай само си оправя. Чакай само да си оправя камерата, де! Уф. Видя ли ни Джемен Ролер? Видя ли Джемен Ролер? Ела да видиш. Пак ме уби! Как? Защо ти ми взимаш по много кръв? Сега няма да ти дам стрела. Сега ела. Къде че нещата? Ела ще ти дам, ела в моята къща. Ела тук на прозореца. И ми искай прошка. С перлите ще дойда първо. Къде си? На терасата. Пласкаме топца, че го гледа гадно. Паднах. Гледай как подпляска. Чакай, ела да ти дам. Ти ми дай крил. Дали ще донеси подаръче? Ти ми дай крила. Стой! Стой на едно място. Подаръче за тебе. И аз ти им подаръче. Виж, един подаръче. Значи първо да си дам коя съм сега ще дам подаръче. Гледай си приятел. Подаръче. Какви подаръче ще е? Не ми трябва, вземи си. Не ми трябва, аз имам достатъчно. Добре, ще го приема като подарък. Щях да скоча, ама... Изчакай, ме идва да виж как ще полета отгоре. Да поставиш отгоре. Чакай ме, и аз искам. Само си оставя манчета. Чакай, ще гледам през терасата. Гледай. Чакай, ти докато се изкачиш... Що попаднах в парка? Ако чувате някакви странни звуци, от мен са. Снимаме заедно. Аз не снимам. Да, той не снима. Какво стреляш? Ти летиш ли? Да, са, качват се. Чакай, още не. Изчакай, само да си остават в хладилника. Тоест в фризера не опечен. Почти! Добре, че аз паднах. Давай. Ето те. Ето те, виж. Ти се видиш там на клипа, като го отпусна. Стига си ме стрелял! Подпаваш ми къщата! Е така ще се така. Хоп. Дай по-нависоко. Чека. Виж, прав прозореца. Чакай да ида там. Ох! Бърна басейн! Басейн! Как те оцелиха? Хайде да започвай да летиш. Чакай. Горе си. Давай. Къде си? Да къде си? Къщата. Идвам. Ето те! Идвам с страните. Тежко ми лък. Ух, как ще ме целниш. Ай. Дей, аз не знам сега къде обрях. Аз ще ти кажа. Искаш ли стрели? Разпълва как са някъде тук. Е там зад нарая къщата. Идвай да спирам. Сега са се разбили. Чули? Да се си върхочили. Изчакаме да се облече. Добре, хайде, защото за тебе съм задала крипъри. Яба. И аз те обичам. Бърже. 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 Да. Ау, басенче!
Добре, че те да направих. Влизаш ли? Хайде. Хайде, ела тук горе да приключваме. Няма да приключим, чакай. Ще приключваме! Добре, чакай, бе. Само си пусна камерата и приключваме. Аз си правя гитара. Няма да чакам. Готово ли съм? Хайде. Горе. Не ти пъти, хайде. Момиче, не ми дръж такъв тон. Накарай го да си мисли, че си в това положение заради семейството му. То си е Чакай. Чакай, само да се настрой. радвам се, че Ам. сме същото мнение. Но там И ще направо то- гледай. Той ще направо гледай. И това беше от нас. Довиждане. Разбрали ме. Госпожо Махина, Това не беше края!